Здравейте! Добре дошли в моя канал Полезно за здраве. Всяко растение може да се пикира, но дали кълновете ще преживеят самия процес? За начинаещите градинари е по-добре да запомнят списъка с растения, които не се страхуват от пикиране, и списъкът с растения, чието кълнове е по-добре да не пикират, а да отглеждат всяко от тях в отделна саксия или на разстояние, което им позволява да не си пречат едно на друго. Кои растения понасят добре пикиране? Това са прас, домати, розмарин, агератум от цветята, лобелия, алисим. Това са разсъди с силна коренова система, която е напълно възможно и дори необходимо да се пикират за тяхна полза. Доматите са култура, която лесно понася присаждането и пикирането. Има осева коренова система, но след скъсяване на главния корен се получават много странични корени, които се разрастват. След засаждане на по-голяма дълбочина израстват допълнителни корени, така наречените добавъчни, които стимулират развитието. Може да се каже със сигурност, че пикирането за доматите е благоприятна манипулация. Не понасят пикирането всички видове зеле, босилек, целина, пътладжан, пипер. Пътладжанът има преимуществено осево-коренова система, при която не се стимулира развитието на странични корени. Изводът е един. Има повече отзиви за вреда от пикирането, а даже и за загуба на растения. Пиперът е растение, което има изключително чувствителна коренова система. Допълнителните манипулации могат само да навредят и да забавят развитието му. Препоръчително е да се сеят по 2 семена в контейнер, а излишните да се отстранят. Когато пикираме тези растения, най-добре е да използваме метода на пресаждане на кълнове заедно с буца пръст около корените. В този случай процесът ще бъде по-малко болезнен, а шансът за увреждане на корените ще бъде малък. Какви растения е по-добре да не се пикират изобщо? Това са ягоди, краставици, тиква, диня. Тиквовите култури не понасят пресаждане. Пикирането може не само да забави развитието, но да доведе до загуба на растенията. За да се ускори развитието и да се изнесат по-рано на открито или в неотопляеми съоръжения, тиквовите култури могат да се засяват в отделни контейнери. Семената са едри и се развиват бързо и на етап от 3 до 4 истински листа веднага се засаждат в открита земя. Отглеждането на разсъд чрез пикиране винаги довежда до забавяне на растежните процеси, поради загубване на част от кореновата система, нараняване, завяхване и други. Разсъдът, отгледан на открито, не се пикира. Това се обуславя от по-голямата хранителна площ, която се предоставя на растенията поради намалената сеитбена норма и от по-благоприятни условия. Производството на качествен разсъд на открито е сравнително по-лесно. Пикирани разсъди по-лесно се адаптират и стреса при засаждането на открито е много по-малък. И растенията по-бързо се развиват. Важно е внимателно да пикираме, за да не повредим крехките растения. Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката за известяване за ново видео. Надявам се да съм ви била полезна. До скоро!